Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с спортния подкаст на WebCafeBG. Аз съм Любомир Найденов, а днес в студиото с мен е колегата Тодор Ковачев, с когото ще си поговорим за най-интересните основно футболни теми от последната седмица, а може и малко повече, за да обхванем и Шампионската лига. Здрасти, Тоше! Здрасти! Здравейте от мен! Най-интересната и динамична част от сезона. Да. Така че хубаво точно в този момент сме събрали да говорим, има доста неща, които да обсъдим. Вече май всеки ден е, интересни мачове и сякаш някакво развитие динамично около топкововете, около най интересните първенства. Постоянно така, че... има теми, да. Най-накрая ние влязохме в това хубаво студио, което са ни нагодили така добре колегите. Да започваме от главата за, от вратата за, <рък> за краката директно. А, с нощи беше класикото. Какво мислиш? страшен матч, 5 гола, обрати и накрая реал шампион. Да, какво повече може да искаш от едно Ел Класико? Може би по-справедлив крайен резултат. Може би равенството ще е да малко по-справедливо. Но аз го казвам като човек, който не подкрепя някой от двата отбора. Mm -hmm. а, все пак много хубав матч, но и спорни положения. Няколко ситуации, които много ще се обсъждат. Те вече толкова се обсъждат, че направо а, не знам откъде да започнем с това, че, че няма технология на гол-линията в Ла Лига. А се оказва, че всъщност е само 3 милиона тази технология, което да. самия матч Ел Класико изкарва сигурно от стотици пъти повече пари за, за двата да. отбора И като рекламни права, и като телевизионни, и като посещение и абсолютно всичко, 3 милиона са абсолютно нищо. Сега след този мач сигурно вече няма да има такъв проблем от тези, това, Въпреки сега. че аз видях някъде че шефа на а Тебъс се оправдал, че дори гол линия технологията не може да, да бъде 100% точна, така че е... <laughs> така че не е сигурно дали дали ще дали ще сега ти оправдание, това. да, но точно в такива случаи трябва да има Абсолютно. абсолютно. Тази технология точно за това се прави а, и Малко странно, че така и не видяхме адекватно повторение, което да, да, да ни покаже това положение, и да можем да кажем със сигурност. А нужна е такава технология на, на линията за най-малкото, за да не може Англия отново да бъде световен шампион. <laughs> така че задължително е. Но ето, например, Лукас Васкис наистина пада за дуспа. Според теб има, има някакъв контакт там, но той ли го инициира? Какво става? Безспорно има контакт, но безспорно, той го инициира. Uh -huh. Хитро го изигра, но очевидно, той търси контакта и се. Той рита кръка на защитника. Букай Осака срещу Бари Мюнхен uh -huh, uh -huh. същата ситуация, само че тогава няма дуспа. Da, За да. мен това не е дуспа и трябва да се намеси. За мен също не е Доспа, защото последните седмици видяхме няколко такива отсъждания срещу Юнайтед в мача срещу да. Челси, в мача срещу Ливърпул, точно по същия начин. Безумни шпагати да. на защитника, на Далой, на Ламбисака, но нападателят изиграва добре ситуацията, на защитника не е близо до топката и се дава Доспа. Това са новите правила по... и заради което имаме футболисти като Кейни Холанд с по 58 гола на сезон. Да, но а, сега това е похват, който нападателите естествено използват от много-много време. Mm -hmm. И а, от една страна, да, когато умееш да го отиграеш положението като нападател по такъв начин, а, това често подвежда съдиите. Свикнали mm -hmm. сме с това, но, нали? Затова напред в футбола, затова имаме технологии, затова имаме вар. Да. За да, да се разглеждат тези положения и в случай трябва да се вземе едно решение. Точно от съдя, който разбира играта, разбира динамиката на положението. Uh -huh, uh -huh. И разбира кой инициира контакта. За мен това е смисъла да се гледат повторения на ситуациите и да се взимат такива решения. В противен случай, пак така някакси си седи футбола на. Едно ниво от преди доста години. Да, ти припомни ситуацията с Букай, Осака и Арсенал да. срещу Байерн, наистина трябва да си много смел съдя в, в такъв мач, в такава минута да, да дадеш картон за, за симулация. Мисля, че картон му даде, нали? А, аз даже не мисля, че му даде картон. Не съм убеден. Не, да, така ли? Това. Добре, значи аз се бъркам, но беше категоричен, да, че няма да да Дуспава. Да, нямаше Дуспава, аз наистина много се зарадвах тогава, че да, а, не беше отсъден от Дуспава, защото това, нали, щеше да реши един такъв страхотен матч. Mm -hmm, щеше да го реши mm -hmm. едно такова положение, което, нали, аз пак като неутрален зрител mm -hmm. не ми се иска нещо такова да, да реши матч от такъв калибър. Но ако се върнем отново към мелко ласикото, лошото е, че съдията не показа така... А, на, на се клише еднака фаршин към а, две ситуации, защото после имаше спорна ситуация и за Барселона в наказателното поле на Реал, когато Рюдигер да. се бори Фермин, или по-скоро Фермин се блъсна в Рюдигер. Това също е положение 50 на 50, да кажем, и много прилича на това на Сака и Нойер, да. защото и, и Нойер, и Рюдигер в двата случая стоят на едно място не правят крачка напред, а да. противника се блъска в тях, или се рита в тях, няма значение. И от двете ситуации не се дават дуспа, но когато дадеш такава спорна да. дуспа в началото, за, преди това за, за Реал, не, не мисля, че можеш да, да, да следваш така слабо правилника и, и да, да, да си праведен, за да не дадеш тази втора дуспа. Да, затова поредното е, през този сезон недоволство на Барс от съдиите, този път, може би, по-скоро оправдано. Някои от миналите пъти не беше толкова оправдано. Да, някак си този сезон а, рева на каталунците е малко по-силен, дори от на Стойчо Младенов, някогашния. Има, има някаква такава а, има. прилика. Има, да, и макар, че естествено, винаги могат да се намерят а, много грешки в ущърп на Барселона и този сезон. Но, въпреки това... Идва малко-множко. Идва малко-множко, сякаш се побългаряват mm -hmm. и големите първенства. Вчера гледах Nottingham Forest каква декларация са пуснали след мача с Everton и това ми напомни на тъмните времена. От... Ти нали знаеш защо ги пускат такива декларации? Това не е за първи път. Те са си взели Клатенбърг за, за съветник да, да. и това, той така мъти водата на бившите си колеги и шефове, че направо не е истина. Да, този ход с Клатенбърг също е доста спорен, разбира се, това вече отиваме в друга тема, обаче като цяло в темата със са съдиството и в а, темата за това, че сякаш има все по-малко търпимост към mm -hmm. всякакви mm -hmm. съдийски грешки, което от една страна при развитието на технологиите би трябвало да е така, защото вече съдиите имат така повече възможности да реагират адекватно. А имат и възможности да бъркат, защото могат да се поправят. Да, да. От друга страна обаче недоволството от съдите, както винаги се случва, прикрива, прикрива съответните грешки, недъзи на да, конкретните и да... отбори. Така сваля напрежението, или поне това е целта, да сваля напрежението от отбор, който е записал непратен резултат. Дали работи реално в тази посока? Понякога върши работа за това да свали напрежението. Друг път по-скоро само се излагат трениори и клубове. По Алекс начин. беше гений в това отношение. Гвардиола и Клоп го правят до някъде много добре, между другото. Докато Анчелоти има тотално различен подход. Той много-много рядко търси вината у реферите, а и целият му натюрел е такъв. Той е доста по-спокоен, аналитичен и много ряд, рядко губи контрол не само на по време на матчовете, но и в изказванията си преди и след тях. Да, да, и това е впечатляващо а, при толкова години в а, професията, това е впечатляващо спокойствие, особено като виждаме а, доста от колегите му, uh -huh. нали а, и самия Шави, нали, точно защото вчера беше сблъсък между двамата, самия Шави... Аз се очудих, че не го изгоних отново между Да, да, а, беше на косъм и това, което се коментира вече толкова пъти този сезон, значи той а, този сезон като треньор има повече червени картони, отколкото в цялата си кариера като футболист. И това е естествено... Не е нормално. Показва от една страна цялото напрежение а, на този тренерски пост на Барселона, за което нали, а, води до неговото напускане сега, и което Гвардиола говореше толкова, докато беше тренер на Барси си тръгна, което и Куман говори М. много и сега даже а, наскоро се беше върнал към това. От друга страна, говори може би, за а, тренерската професия днес, колко по-стресова по става. Никак няма уважението към тези хора, които са. Те трябва да са топ-специалистите, те трябва да бъдат отбора, клуба напред, но, но няма, няма търпимост към тях. Да, и по същия начин тази нетърпимост се прехвърля към съдиите, uh -huh. съответно така се разпростира и с целия футбол. А всъщност колко хубаво би било да се гледа малко по-спокойно? Да, въпреки че ние сме свикнали табудите английските постоянно да, да наливат напрежение и така нататък, но ти както каза и Гвардио коментира ситуацията настояща в Барселона и той винаги е казвал, че най-тежката професия е да си треньор на Барселона и на Реал Мадрид, защото напрежението да. в Испания е стократно по-сериозно, -по отколкото това на острова. Но виж колко лошо започнахме. Ел, класико с пет гола и ние говорим 10 на минути само за съдиите и само за проблемите, а, да дадем малко дължимото и на победителите все пак скоро ще станат шампиони. Реал Анчелоти си свърши работата и, и буквално намекна, че от тук нататък а, усилията ще бъдат насочени в Шампионската Лига. Да, а, като цяло сезона на Реал, трябва да дадем дължимото, невероятен сезон на Реал, при положение. А, такива бяха предпоставките в началото. Значи, тежка контузия на титулярния вратар, на основния защитник, а, големия голмайстър си тръгва. А, очевидно това е някакъв преходен сезон. Даже от към цялостното изграждане на състава. Модрич и Крос вече не са същите, въпреки че са класа, класа. Но... Да, класа, но Модрич предимно резерва. А, нали, няма изявен реализатор. Някой, който знаеш, че може да ти донесе. А, много голова консистентно. И въпреки това, такива резултати, а, нали, а, Белингъм, начина по който се адаптира, по който а, на различен пост от това, което е играл преди, uh -huh. начина по който този отбор функционира в момента, е, при всички проблеми кадрови, които продължават, те продължават през целия сезон. Той, е, между другото, много големи отбори този сезон са много зле от към контузии. Да, но... После ще говорим и за Англия. Разбира там, там се... е катастрофално положението в някои отбори, но, но и в Реал имаха много проблеми. Те продължават да имат, защото на вратата им от един-два месеца е третия, третия вратар. Да, отбузето. да и а, също в същото време отново няма да чуеш Анчелоти да се оплаква. Да казва, че контузиите ще ги съсипят, да се оплаква нещо от програмата, от обстоятелствата, от напрежението, от каквото и да е. Вали, дъжд, студено е, вятър, да, духа. Е... Да, не е поля Терена, не е окосен. Няма такова нещо. Рал просто си върши работата по много впечатляващ начин. А, когато трябва играе катеначо, даже както видяхме в реванша срещу Сити, когато трябва да атакува, вкарва, в големите матчове на страхотно ниво. Така че заслужен шампион ще бъде и нищо чудно и пак да видим в Шампионската лига един вече толкова в бяло. Да, толкова познат завършек, който направо, ако и този сезон спечели Рао Шампионската лига, още нали, преди пристигането на МБП и така нататък, преди а, до изгажането на този състав, който се гърди вече от няколко години, а, това е изобщо, какъв знак ще е за Европейския футбол в бъдеще, когато изглежда рал в следващите години, само ще се Но Освен, че това е Краля на Европа, което е вече доказано толкова много пъти. Ти засегна темата с Белингам, на когато си, си заслужава да се обърне малко повече внимание. Наистина, това момче е на колко е на 20, на 21 да. подобно. Сложи на Хузи в с номер 5 и с едно духа на Зидан се влява в него. А, толкова е спокоен, когато е с топка в крака. Толкова умерен, толкова умно отиграва и най-важното смело и а, успява, успява, да, успява да, да, отбележи. Ти на какво го отдаваш? При условие, че играеш ето сега и на най-модерния стадион в света, както, както го наричат новия Бернабел. Да. Безспорно Белингам е голям талант, необикновен талант и, и това го виждаме вече от няколко години, необикновена зралост има при него и аз виждам в него така съчетание между качествата на стария тип футболисти, точно това, което спомена за Зидан и времено един модерен тип а, играч, а, много така поливалентен, много силен в двете фази на играта. Физически много силен. И страшно много се раздава. Да, и, и, и който играе до последно, има и физически ресурс, има и а, психологическата нагласа, има менталитета. А от друга страна обаче, а, все пак, когато такъв а, млад футболист влезе в голям отбор, винаги основното е това самият отбор как функционира и как, а, а, как и самият отбор се адаптира към новия футболист. Тук просто това е следствие от търньорско решение. Как да го постави изобщо в схемата. Следствие от това, че отбора на Рао функционира по определен начин и му даде възможност на него да заблести в тази по-атакуваща роля, даде му повече отговорности в атака и същевременно успя да го приобщи веднага към цялата идея и към всичко, което представлява този клуб. И когато рядко се получават, рядко се получават дори в Бори като Рал, рядко се получава нов футболист толкова млад да влезе по такъв начин. Mm -hmm. И това е следствие от толкова нали, правилни решения, от толкова правна трансферна политика, но години наред. Да. Години наред, защото а, като се замислим, Рал няма грешен трансферен ход от Еден Назар нататък. Uh -huh. Общо взето. И е от преди него пак да, доста назад. Да и от преди него, да, доста назад. Има такива отделни изключения, uh -huh, но uh -huh. като цяло тази трансферна политика просто води до това а, отбора да функционира изключително, консистентно и когато такъв футболист влезе в отбора, той да може веднага да заблести. Да, Флорентино наистина си върши много, много добре работата. Има невероятен екип от хора и доколкото знам аз и доколкото съм чел в. Реал е изградил най-доброто скаутско звено в Бразилия, затова и успя да вземе Винисио, успя да вземе Родриго, сега успя да си осигури Ендрик, който е най-новата звезда. Единствена, който изпусна, между другото, в този период и малко по-назад, беше Неймар. Да, да. И това е защото Барселона наистина бяха дали много-много повече пари за, за него. А, освен, освен Белингам, а, какво Говорихме и за, и за Шави, за да приключим с темата горе-долу с Ео Класико. Шави, според теб, тръгва ли си финално или защото има спекулации, че Лапорта иска да го държи? Да, аз съм сигурен, че в Барселона искат да го задържат, но не мисля, че той е, би останал. Не мисля, че той би останал, аз все пак ще се радвам след години пак да го видя. Начало на Барселона, аз лично го харесвам като треньор. Мисля, че той е най-подходящия за Барселона в много отношения. Просто този сезон по доста причини тръгна така. Тръгна по един начин, който просто засили многократно напрежението и върху него, върху състава. Знаем, че отново, както говорихме за Рао, как това, което е Рао в момента, как е следствие от много-много години на правилни решения, при Барселона естествено още си носи кръста от. Uh, натрупания, Марс, на, натрупания дълг, да, от, от всичко това което беше при миналия президент и при uh, финансовите лостове на Лапорта. Continuo то... са такива да. пропиляни трансфери. Да, да, и, и те още чисто финансово още тегнат над uh, клуба. Суарес, когато заби един поредния Пирон Преминавайки да, в да, натрупаха се такива неща на Барселона, затова просто на Шави му се падна да бъде треньор в такъв много неблагодарен в много отношения. И аз мисля, че тази титул от миналия сезон, като минат още години, тази титул от миналия сезон ще се оценява все повече. Така е, да. Все повече ще си дадат сметка всички какво постижение беше това а, на фона на всичко, да. което сполетя Барселона. Така че определено мисля, че Шави не е големия виновник за каквото и да е, което се случва в момента там. Разбирам защо не иска да остане, но на мен... А пък... виждаш ли го някъде другаде? А, точно това, ще я кажа, на мен е много интересно той къде ще продължи mm -hmm. кариерата си и нямам търпение да го видя някъде другаде, където ще може по-спокойно да работи и в условия, може би, на поне по-голям така финансов, по-голям финансово спокойствие да може да работи някъде и по няколко години да може да разгърне идеите си. А, мисля, че има голям потенциал и ако го видим някъде в Англия, например, ще ми е много интересно какво ще Но се Но мислиш ли, че има за сега класата, да кажем и треньорските способи да бъде един от, да бъде начало на един от грандовете, защото в началото го сравняваха с Гвардиола, да. но Гвардиола след доста успешен период в Барселона, най-добрата Барселона, която аз съм гледал, а, отиде директно в Байер Мюнхен и после в Мансити. Сити, той няма ниско стъпало в кариерата си, да, докато да. сега Шави трудно според мен ще скочи едно ниво нагоре ако, над Барселона, ако смятаме, че а, Барселона е топа в Испания, това да. Да означава да отиде някъде топа по Германия. Да кажем Франция, Италия или Англия. Да, разбира се, Шави далеч не постигна в на Гвардиола. В Барселона, а, за това нищо чудно да го видим начало не на някой от водещите а, отбори, може така на някой от това ниво под най-големите грандове. А, пак интересно ще бъде. Все пак ми струва, че а, тази въртележка, която предстои при треньорите за която си говорим и пишем да, в сайта. Да, за която пишем, време. да. Разбира се, те тъкат безкрайни спекулации, защото се вижда, че там а, някак не достигат, топ треньорите не достигат а, и трябва така да. Ще има изненади, най-общо казвам. Mm -hmm, ще има изненади и затова може и при шави да видим някаква изненада за това къде ще се озове в крайна сметка. Да, те имат интересна връзка Барселона с Брайтън, между другото, така да. че това не е лошо един евентуален заместник на Дед Зерби, защото мисля, че да. италянецът няма да остане повече в, в Брайтън след този сезон. Така че и те ще търсят треньор, както да се надяваме, и един друг отбор <laughs> в червено и бяло Манчестър Юнайтед. Червените дяволи в неделя спечелиха но по много драматичен начин по полуфинала си от FA Cup срещу втородивизионния Ковентри, въпреки че водеха с 3 0 до 70 и някоя минута. Допуснаха да бъдат изравнени в редовното време. Ковентри вкара матча в продължения и в последната минута на продълженията можеше и да го спечели. Юнайтед беше спасен от много тънка засада такава, която без вар не се вижда. То направо на косъм. Абсолютен косъм, но на, на дебел косъм, като на Андрео <laughs> от косата, който успя да спаси Юнайтед при Дуспите. Финал. Сити Юнайтед. Абсолютен фаворит ли е Сити на Гладиола срещу тези клетници <laughs> на Тенхак. Той е ясно, че е фаворит. Макар, че а... Все пак, този Юнайтед функционира по-добре, когато играе на контратака. И може би, може би. Вчера не функционираше изобщо в последните 30 да. 40 минути. Да, това вече е друг въпрос, че целият отбор има навика да сякаш да изчезва от терена и всичко да се разпада и то при, при първия така проблем, при първото нещо, което създава някаква опасност, сякаш целият отбор се разпада. И това го виждам вече доста пъти този сезон. Да, никаква и... структура, да. се едно. Треньора няма, няма думата от тъчлината какво да нареди футболистите си. Те не го слушат. Най-шокиращото най за мен беше преди изпълнението на дуспите. В Ковентри се обсъжда там. Треньора дава наставления. Помощниците му говорят да. с футболистите. В Юнайтед всички седят скупчени, гледат се. Тенхак си говори с помощниците. Няма връзка с футболистите може би те сами решават кой да изпълнява ДУСПА и кой не, а отговорността при него е нулева. сякаш той отказва да поеме отговорност. Да, доста се коментира и това при него, че особено на фона на това, което виждаме от колегите му и от най-актуалните треньори в момента в Англия, нали, той изглежда така доста встрани в от събитията по време на мачовете и това нали, доста неприятно го свързваме с самото поведение на юнатът на терена. Нали? А, ако виждахме, че отбора функционира по някакъв адекватен начин, тогава нямаше да прави такова впечатление нали, поведението на треньора. Но, но когато отбора има навика по такъв начин да се разпада, и още по-парадоксално, естествено, идват коментарите на ТНХ, който обича след мачове да говори за правения характер, за това как отбора е бил като едно цяло и е реагирал Абсолютно на. Абсолютно неадекватен е този човек. Много ми е неприятно да, да говорим така за уволнение на някой треньор, като за някаква логична и неизбежна сякаш е, развърска. При положение, че в първия си сезон Тенхак направи толкова правилни неща, според мен, и взе много верни решения. И всичко така, което беше натрупал като симпатии... Регресира да, сериозно. Да, просто се изпари и то се изпари още в първите няколко матча от този сезон. И оттам нататък върви само надолу от към репутация той. Като цяло, като треньор, като отношение, изобщо като връзка с равността. Да, за жалост, показа топки в а, случая с Джейдан Санчо, отказа да, да, да отстъпи. И тогава си спечели доста а, похвали, между другото. Да, както доста и доста в... супер лативи. Както защото... и в отношението с Роналдо. И Точно така, и защото треньорът е номер едно, както обичаха да казват а, Фъргюсен и Венгер. Треньора е най-важният човек в един клуб. Защо? Защото когато нещо не върви, първо уволняваш треньора. Това означава, че този човек носи отговорността, цялата отговорност е в, в неговите ръце. Буквално е в Англия си говорим все пак за менеджери, които да, сега в Юнайтед ще, ще има промени спортен директор, технически изпълнителен, всякакви видове директори с а, новия миноритарен собственик Джим Радклиф, който трябва да дойдат и да оправят тази трансферна политика, за която говорим от години, че в Юнайтед не работи. Говорихме за това, че в Реал всичко е по план и се случват нещата. Искат Белингам, взимат Белингам. Юнайтед искаше Белингам и проблема беше, че Райола тогава искаше много голяма... А... Райола ми, че му, е, му беше на него... Да. Или не, Райола беше на, на Холанд, когато се... Да, да, Райола беше на Холанд. На Холанд. Да. Добре, но агента на Белингам също искаше голяма, а, голяма трансферна сума да, да получи като комисионна. И интересното е, че Солскияр обясни, че не това точно е бил препани камъка. Белингам е имал абсолютен цялостен изграден план. Колко минути трябва да играе, колко матч трябва да бъде титуляр, в кои турнири да играе, В, в, в вишата ли е колко матч трябва да играе, какви бонуси за голове и за изиграни минути трябва да има, какво място в съблекалните да трябва. Абсолютно всичко му е било а, изградено по план за развитие в следващите 10 години. Юнайтед не са успели да му дадат това, не са успели да му гарантират тези минути на терена, затова отива в Дортмунд, развива се. И сега е най-голямата, може би, звезда а, в света два пъти наказа Барселона по, по такъв начин. Да, но но тук, отново говоряки за Белинган в Юнайтед и за такъв не случил се трансфер, пак стигаме до това, самия облик на отбора на Юнайтед в последните години е такъв, че дори футболист като Белингам да влезе там, той няма да а, се представя по този начин. Въобще, нито, нито изведнъж да. ще издърпа отбора до някакво различно ниво. Точно защото цялостният отбор е толкова объркан вече при няколко поредни треньори, че дори някаква такава звезда да влезе изведнъж в съблекалнята, това няма да промени автоматично цялостното положение. Да, защото и Фернандеш е показал, че може да вкарва 20 гола на сезон, и Рашфорд може да вкара 30 да. гола на сезон, но когато нещата не вървят... Трудно някой от тях двамата проявява характер, да бъде лидер, да вкара в последната минута, както го прави Белингъм в, в Реал вече цял сезон. И това е, няма човек, който да поеме отговорност в Юнайтед, както на скамейката, така и на терена. Да, но и там виждаме вече толкова години добри футболисти, някои безпоръчно добри футболисти, които, отидеки там, вървят стремглаво надолу. Година след година. И и това е, мисля че, най-тревожната тенденция, за това трябва смяна на треньора, за това трябва смяна на модела. Mm -hmm. Защото там дори добрите футболисти, които се взимат, те не правят крачки напред, а напротив. И това докато не се оправи, даже няма значение какви футболисти се взимат и за колко пари. Няма, това е абсолютно вярно. А, да. Докато не се промени това и именно Тенхак беше взет като човек, който умее да работи с млади футболисти, да изгражда отбор да изгражда облик, нали, това, което имаше Аякс и което сега толкова фрапиращо, тотално липсва в Юнайтед. Някакъв начин на игра, някаква идея, какво се случва на терена, нещо, заради което си личи, че отбора има треньор, че има някаква тактика. И това, което Тенхак не успя да направи, сега трябва да го направи някой друг. Кой обаче да е... Мисля, че най-големият аргумент за оставане на Тенхак, ако изобщо има такъв, това е този много невдъхновяващ списък с потенциални Те няма кой заместници. Да да. Това е, често се употребява и в България като аргумент против смяната на треньора. Аз по принцип съм за нали, да се дават повече време за адаптация, за работа на един треньор, но когато мине година и половина, две и очевидно нещата не вървят, а вървят все по-назле. -по това е абсолютно нормален изход от една неприятна ситуация. Но наистина трудно е да, да се предположи кой ще дойде. Говори се, че Ратклиф вече е говорил с а, Тухил, провеждава е някакви преговори, както и с Грем Потър, които, по мое мнение, не са много над нивото на Тенхак. Именно, именно. Тухил е носител на шампионската лига, сега няма да богохулстваме срещу такива хора, но той Дима има шампионска лига, това не, това не прави треньора. А, проблема при Тухил, както всички знаем и който се прояви и в Челси и в Бармюхен е, че той е много ината глава, много праволинен. one my way or the highway. И това му носи страшни скандали и с ръководството и проблеми в съблекаването с футболистите. Да, тежък характер е, но все пак на фона на останалите варианти. Това, което се справяше: Гренпотър или Саутгейт. Не, е не, такова... Саутгейт, не. Да, да, това аз мисля. Може, моля се. Да, че феновете би трябвало да треперят <laughs> от ужас за някакви такива. Споменахме и Валерий Пъкспектив. Божинов, да. <laughs> да, така че, все пак Тухил е звучи като по-добър вариант. Но отново са е, да. съответните безпокойства и съмнения заради това, което се случи в Байърн, uh, заради uh, това, което се случваше и в Челси от един момент нататък, когато той не се преобрази отбора на Челси за... Направи го европейски шампионат. Да. Това е нещо да. велико и, за който Дай, Да, е клуб? Дай и то в, в един сезон, който вървеше катастрофално за Челси. И той успя да преобрази отбора, но след това... Нещата никак не потърнаха. Така че Тухел все още е, има какво да доказва на най-високо ниво, от към изграждане на състави и от към изграждане на цялостен работещ модел uh -huh. в един отбор. А пък в Юнайтед точно това ще, ще трябва да се случва. То, ще, ще трябва да се гърди. Да се гърдят основи. Малко по малко, малко по да. малко, постепенно наистина, за да, можат, за да могат нещата да, да заработят. Не става любимото клише на български треньори с магическа пръчка, да. Иска работа, това е. Иска да, работа. Но, но, то, може би за това се справят нали, варианти като Гран Потър, който така има повече репутация, на, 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 точно на развиване на играчи. Но. И той горкия си сри на цялата репутация в Челси. Но да, Челси не е лесен отбор за, за никой треньор, както знаем. но, но ве, все пак ти, а, знаем, като фен на този отбор, кой искаш да видиш в Юнайтед? Карл Но от години, от години а, си мечтая за него като треньор, до още при смяната на, на Фъргюсън. За съжаление, а, Карл си пада малко повече бухем по. А, по отношение на храна, на питиета, на места за излизане и разтуха. Такива места а, в Манчестър липсват много, много, въпреки че м наскоро се появи един интересен материал, че самия град се опитва да се развива малко по-европейски, да, да внася европейска кухня, южноамериканска, защото южноамериканците изпитват много голям проблем, когато отидат в, в Манчестър. Още Димария говореше да, за това. Да как жена му нямала какво да яде с, година, с, с месеци наред било изключително трудно и наистина тези, на, на такъв тип хора и футболисти им е много трудно да, да се установят в град като Манчестър, който не предлага кой знае какво разнообразие от а, типично английското а атмосферното състояние също на, на, на времето също е, е голяма пречка за за тези хора. Те обичат слънце, а, обичат възможност да са навън до по-късно и така нататък и така нататък. Нещо, което в Манчестър е по Трудно да, да го направиш. Та за, за, това и от години се говори, че Анчелоти е абсолютно против евентуално поемане на Юнайтед. Да. За съжаление. Да. Отново казвам. То дори само спорно техническия аспект да разгледаме, пак не виждам как би се съгласил. Да. Дори отделно от всичко това, от въпроса дали му се живее в Манчестър. Но така или иначе, има естествено по-реалистични варианти, но от тях някой харесва ли ти? Тухил наистина не е лош вариант, той би могъл да вкара малко дисциплина в съблекаването, да изкара той година и половина-две, да вземе някоя друга купа, да се опитаме да не излизаме от четворката, което би било за мен успех. Ако да. две поредни години Юнайтед успее да се класира за шампионската лига, това би бил един успех над, над, който вече, над който вече да може да се награди следващото. Но Тенхак си има още един матч, който може да му спаси сезона, но няма да му спаси главата, според мен. Както се коментира и в Англия, дори да спечели FA Cup, което е невъзможно. А, няма, да, няма да успее да да си запази поне според мен поста. И един по-именит негов сънародник спечели е фейкъп. <laughs> С Юнайтед и знам какво стана И на следващия пост. ден беше уволнен. Да, така че за Тенхак и аз не виждам как може такова нещо да го спаси, но все пак нека да не отписваме напълно Юнайтед в финала. Добре, и и по-странни неща са се случвали в футбола. Добре ти беше човек, който отразяваше другия полуфинал. Челси Сити, какво видя? Ням, не бяха толкова убедителни гражданите срещу Челси, които имаха и, и положения, и претенции, между другото. Да, Сити много изморен, много неубедителен, изобщо не успя да покаже играта, която сме свикнали да виждаме, изобщо не успя да разгърне потенциала си. Вижда се до, доста основни фигури в отбора, които този сезон не успяха да надградят. Даже, може би само Фил Фолан е човека, който категорично можем да кажем, че този сезон играе по-добра от миналия. Останалите има така едно зацикляне. И затова Сити не е толкова добър, колкото миналия сезон. Изглежда по-уязвим в доста мачове. И така беше и срещу Челси. Естествено, че този много тежък четвърт финал с Сарао. Той и психологически, много тежък и физически се отързи. Сити изобщо не може да играе каквото може. За сметка на това, Челси игра точно това, което може. <сък> имаше добри неща. Дълги имаше добри топки. атаки. Да, създаваше. И а, отпред, най-вече за Нико Джаксън се говори както обикновено, като за човек, който просто а, не, не е способен да води атаката на Челси. Има много потенциал в този футболист, но не е като централен Дали? нападател на такъв отбор. Според... Наистина ли виждаш? Да, да. Аз, аз виждам, а, виждам това, което знам, че много треньори искат да виждат в един футболист, който а, опитва се, продължава, излиза на ситуации, а, върши доста работа. Също времено обаче липсват му няколко а, основни неща. Естествено, му липсва увереност гол, липсва му а, този инстинкт на убиец. Ali, видяхме няколко пъти сам срещу вратаря няма увереността да нанесе удар. И това сме го виждали при други нападатели. Uh -huh. и Има такива, които успяват малко по-късно в кариерите си да, да отключат нещо. Е си, можем да припомним дори Салах като футболист, който а, дълго време имаше такава репутация на човек, който излиза на положение и. Пропуска и доста треньори го защитаваха, казаха, че е по-важно това, че, че успява да излиза на, да на положение точно да, така, да. И, и че а, останалото може да че го развие ще дойдат. Да, и, и видяхме, че така се случи, естествено Нико Джаксън не е от тази класа, но мисля, че не е футболист, който е изличен за този Челси. Просто не е човек, който да води атаката. На мен ми прилича един друг Джаксън от а, близкото минало, който на се възлагаха големи надежди за европейския футбол, че ще пробие. А, Джаксън Мартинес, не знам дали да, си да. го спомняш. А, той направи някакви феноменални а, години или бяха колко сезона беше в Порто, вече не си спомням. Да. И после отива в Атлетико Мадрид и накрая залезе. Много подобен тип футболист сме си вижда и този Нико Джаксън. Да, има нещо такова. Който има, може би наистина има потенциал в, в него, но когато толкова много пропуски правиш, толкова много грешни решения, имаше едно положение отново. Първият път изпусна едно в едно, втория път излиза отново срещу, сам срещу вратаря и решава да лъже, забавя топката. И да. спира абсолютно цялата атака и атаката не завършва с удар, което е най-големия проблем в, в такава ситуация, когато излезеше едно на едно. Да, да не завършиш с да, удар е да. престъпление за един нападател. Е, точно това е липсата на увереност, се проявява в такива случаи. Отдавна се говори, че начало си му трябва нападател. Сега пак стигаме до същото нещо и през лятото ще се говори за това. Отново милиони ще бъдат похарчени. Да, най-вероятно ще бъдат похарчени. А смяташ ли, че по 4 ще ги харчи тия милиони? Мисля, че да. Аз не мисля, че Челси ще да сменя. Треньора първо, има достатъчно, все пак, признаци на прогрес. А, второ, отново, при цялата въртележка от трениори аз не съм убеден, че Челси пак ще иска да влиза в, а, uh -huh. в този цикъл, при който да възлага на нов човек всичко това. А, от една страна, а, отбора е толкова объркан от към а, изобщо изгаждане на състав, избор на играчи че, надявам се че шефовете си дадат сметка. Че който и да е треньор има някаква огромна задача пред себе си, която няма как няма как да бъде свършена много бързо. Това са знаем, селекцията беше направена по безумен начин. Това са играчи взети така доста на случайен принцип с дълги договори, с огромни суми. Много служби, дълги с, договори, наистина за 7-8 години, да безумно е, безумно е наистина на такива договори. Може би да очакваме и някакви промени, поне според мен, в близките 10 на години. По този начин, по който се правят трансферите и се обвързват играчите, мисля, че ще бъде променено. Играчите ще получат малко повече свобода да могат да прекратяват по-лесно договори, да преминават в друг отбор. И няма да е толкова важна трансферната сума, а ще е повече в вариант Мбапе в, в Реал, който сега като свободен агент ще си получи бонус трансферен за 150 да. милиона и клуба остава на сухо. Добре, от, мисля да затворим и тая тема с двата манчестърски гранда. Може да преминем леко само през шампионската лига, тъй да. като предстоят интересни двобои. Миналата седмица бяха реваншите, за които говорихме. Едина беше Реал Сити, сега Реал предстои друга, друга класика с Байер Мюхен, с Томас Тухил, за когото вече говорихме и Клетия Харикейн, който прехвърли проклятието си от Тотнам на Байерн, за да спре серията да. с домашни Чакаме го в <laughs> Няма Добре. Да, Ювентус си спряха поредицата и и без, без Харикейн, така че да се надяваме, че и Лодогорец тук може да сам да се препъне и да не му трябва Харикейн. Какво очакваш от Реал Байерн и от Борусия ПСЖ? Може ли да видим Мбапе срещу Реал и евентуално да ги накаже преди да отиде? Това сега, сега финал? да, това изглежда най-вероятния изход за момента от полуфиналите. Все пак за мен най-интересният въпрос е какъв Байерн ще видим в тези матчове с Рао. Байерн играе много странен сезон, mm -hmm. в който също, като, както коментирахме за Юнайтед, по-рано е способен на някакви огромни сривове, способен е да изчезва от терена. Отново липсва му, тотално му липсва облик и стил на игра. Да, да което също са камъни в градината на Тухил, много сериозни. И от друга страна, видяхме също Арсенал, че Отборът така, успява все пак да се обедини, чисто така да отговори с битка, да отговори с а, тактика, все пак тухил си е Ситар, който е силен в директните елиминати mm -hmm. никога не бива да се подценява той. Доказва го, нали, дори в ПСЖ го доказа където и там имаше толкова проблеми. Да, игра финал. Но игра в финал в Шампионската лига. Единствения финал... Единственият финал за който става... сега. За тях... А... Затова аз очаквам мачове, които може би няма да са толкова атрактивни, колкото ни се иска. А, ще бъдат мачове на надборване на детайли, а, игра на шах, както самия Тухел каза след а, реванша с Арсенал. И в тази игра на шах малки детайли ще решат въпроса. А все пак, когато имаш харикейн, Отпред може нищо да го да нямаш, обаче когато имаш харикейн отпред, винаги можеш да спечелиш един матч, винаги можеш да разчиташ в директни елиминации, че нещо позитивно ще се случи. А и този път доспите могат да бъдат в градината на Реал, а Аз знаем, че точно Кейн трудно изпуска от доспите. Да, да, така че очаквам да е доста успорвано и очаквам в тези два матча така основният въпрос не е да играта на Барн, uh -huh. основното нещо, което а, ще реши, ще реши изхода. Но голове може да очакваме, например, в другия половинал, да, там да, наистина... Там се надявам да е доста по-атрактивно. Там наистина може да стигнем до десетина в общия сбор голове в двата матча, защото и двата отбора вкарват на, на, на Дортмунд реванша им беше фантастичен да. а, миналата седмица. Страшни, а, страшни зрелища, това 4 на 2 срещу, срещу атлетико. Аз не знам. Аз не го, не го очаквах, не знам ти как, да, как, да. как беше с очаквания към този матч. Да, да, и аз не очаквах. Въпреки атрактивното начало, даже не очаквах така да се развие и атлетико с такава лекота да столината. още при този при Симеоне. Да, да но, но това вече е свързано, нали с. Това, какво представлява Атлетико този сезон, mm -hmm. което си е една дълга тема, но за забърси удобно също да кажем: странен сезон, странен отбор, приливи и отливи, способни са на някакви страхотни неща от време на време, и а, същевременно толкова непредвидими в защита много уязвими, виждаме там още хумелс, на тези години, вече при нали, всички проблеми в играта му, пак си остава толкова опитен защитник, на който може да се разчита с характер, с дух, да поведе останалите. Пак много добри млади футболисти, както свикнахме да виждаме в Дортмунд години наред, един тотално непредвидим Джейдан Санчо, който не, много. не знаеш вече какво да мислиш за него. Много беше надценен още в първия да, си да. период там, поне според мен, и още докато беше там, това ми беше мнението, защото каквото и да си говорим, Бундеслигата е да не кажа е голяма дума, но нива под а, висшата лига да. и под а, Испанската Ла Лига може да има а, силни отбори, но това, че имаше такава доминация над десетилетия на, на Байрон доказва за какво става въпрос в тази да. лига и Джейден Санчо успяваше да блесне срещу някакви такива отбори. Знаем, че немските отбори много са, поне според мен са много слаби в защита. А, който и матч в Германия да си пуснеш, има по 40 положения пред двете врати. Това е едно, пускаш си Португалия и хвърчат към, към двете врати да, футболистите и това е от, от, едната на другата врата. Интересно е наистина, но това показва и нивото на, на защита. А един бърз и техничен футболист като Санчо няма проблем да мине един-двама да, и да, да. да, вкара 10 нагола в в едно такова правенство. Добре, очакваме голове на Дортмунд на и ПСЖ. Затваряме Европа с това, поне според мен. Не, няма да говорим този път за Ливерпул за, и за Клоп. За, да, за е, да. ситуацията в Ливерпул ще си поговорим мал, другия път малко по-подробно. Да, отделна дълга тема. Да. За да може да подготвим сега да почвата за отново ни очаква вечно дерби този уикенд. Още, още не е излязла програмата, но този уикенд ще има вечно дерби. Отново Левски ЦСК или ЦСК Левски е този път? А, мисля, че трябва да е ЦСК Левски. Няма значение. Да, ЦСК Левски на, на, националния стадион. Просто не се знае дата и час. Какво ти си нашия човек по, по български футбол? Какво, какво очакваш? Сега, аз признавам, че последните години аз все повече се отдалечавам от българския футбол, по-скоро като, как да кажа, като сантименти, mm -hmm. като емоция. Остава, остава си задължението. Да, да. Не, разбира се, и си остават, естествено, любовта към Левски си остава, нали? Тази, ние не го карим. Но същевременно това, което виждаме в двата гранда, е просто едно обикаляне в един порочен кръг. И. Видяхме този сезон поредните така кризи при тях. Ел Маестро ми е Тенхак. Абсолютно същото качество на... и изпълнение. Не, за... за Ел аз съм потрясен, че този човек два пъти беше тренер на ЦСКА. Разбирам един път, но два пъти. И той от самото начало на втория му път нямаше никаква подкрепа от феновете. И сякаш той беше пътник. Още като се върна, вече беше пътник. Uh, имаше опит така в uh, някои медии да бъде подкрепян, да, да, uh, да бъдат отличавани някакви негови качества. Uh, припомняше се една реплика на Гриша Ганчев, колко съжалява, че го е загубил в да, първия да, да. му период. Uh, аз лично не видях нищо, което маестрото да покаже, с което да заслужи да тренер на ЦСК. Uh, проблема е, че порочният кръг сега завърта и Стамен Белчев. Uh -huh. uh, който сега е представен като най-подходящия вариант. Припомня се как с него ЦСКА е играл най-атрактивния футбол. Пак въпросът е тогава защо два пъти беше уволнен. И защо... Опотребен. Да, и защо сега беше в В-група на на, на Дубала, ако е толкова подходящ за треньор. Иначе, аз наистина не го харесвам и смятам, че а, Левски и ЦСКА трябва да бъдат водени от български треньори. Uh, най-малкото чужденците, които uh, идват тук да, да им бъдат треньори, с нищо не показват, че са по-добри от българите. Абсолютно, да. Така че от тази гледна точка аз се радвам да видя пак Стамен Бърчев, начало на ЦСКА, и съм сигурен, че ще има прогрес в играта им в следващите мачове. От друга страна, не мисля, че той има авторитета да uh, така, при неизбежните негативни резултати да се задържи. Мисля, самия факт, че при назначението му вече се говори как ако спечели купата ще остане, но ако не спечели купата... Няма да, да, поставят се условия още преди да... Да, да това, това означава, че той, е, че той отново е пътник, още uh -huh. при назначението му. А разбира се, и тук всяко нещо е предпоследно, дори и да спечели купата. Абсолютно нищо не пречи на, на Ганчев да си го махне да. и да дойде, да кажем, един любопенев. Да, който и пак там се завърта порочния И до зимата Няма... вече ще има проблеми, скандали. Да. Да, знаем, че пък при ПНФ са неизбежни Скандалите, той няма да е доволен от много неща. И в самия клуб, не само от а, съдиите, БФС, програмата и така нататък, също? да, и от интервютата, а, той ще бъде недоволен от селекцията. От сега знаем, че каквато и селекция да се направи, той ще бъде недоволен. Да. Така нататък, а, сякаш сме го виждали, ние живеем в а, а, Groundhog Day. Симулация. В симулация. Да, в един повтарящ се, се ден, който вече сме живяли много пъти, за Левски какво да кажа, едно крайно предвидимо така, спускане по нанадонището след напускането на Станимир Стоилов. Бавно, постепенно може би, някои може би очакваха по-бързо да се срине всичко, mm -hmm. да то си се срива така консистентно, лека по лека, но всичко хубаво, което имаше в този отбор. Се вижда, че и селекцията вече не е на това ниво а... а мислиш ли, че ако има да кажем прилична селекция такава каквато имаше Мъри, защото при него не се даваха пари за футболисти или не се даваха кой знае какви да, да. при една прилична селекция на самите футболисти, за да бъдат доведени някакви хора с качества не е задължително да бъдат скъпи Мислиш че Костов е човека, който може да ги управлява в Левски? Ами, никак не съм убеден защото Просто не виждам развитие при футболистите. Косово. Това е което сега на Мари Стоилов, колкото и някой да му търсят косури, безспорното при него е, че футболистите се развиват. И за това той беше най-подходящия за Левски. И за който и да е отбор, който не може да си позволи някакви суперфутболисти да вземе, да направи мащабна селекция или по какъвто и да е начин да сгуби някакъв много впечатляващ състав. Нужен е тренер, който просто работи с тези играчи, ги развива, прави ги по-добри и създава възможност да бъдат продадени за много повече пари, колкото са взети. Uh -huh. И това го видяхме отново при Стоилов. Виждали сме го и преди в Левски, и в други отбори сме го виждали. При Николай Костов, ако има някой футболист на Левски, който да се е развил и да е качил нивото, най-ми е трудно да намеря такъв. А, Марин мис... Петков. А, не ли, че Вау. има и някаква и клубна намеса там по в, някаква, в някакъв момент, защото бяха замразени футболисти ти като Илян Стефанов, да, а... проблемите с договора на Краев, проблемите да. с договора на Петрис и така нататък, и така нататък. Това, това са трима футболисти, които бяха доста важни. Айде да кажем, че Стефанов беше основно резервано. Българин, доведен с доста качества, който вкара и немалко голове а, и с добро присъствие в а, средата на, на терена. Да. да се лишиш от такъв един човек, при условие, че сега Левски тотално куца в средата на терена, при липсата и на Краев, и на, и на Илиан, това е граничи с престъпление, поне за мен. Да, да. това са огромни проблеми, при положение, че нали, не беше направена селекция по финансови причини, това е ясно, но. Когато няма така, свежи играчи, когато няма свежа кръв да, и да се лишиш от няколко от основните, естествено допълнително, като цяло допълнително блокира всяка възможност този отбор да се развие, нещо да постигне. Това естествено, е, естествено до някъде оправдава лошите резултати и до някъде оправдава работата на Костов. Той се опитва да наложи някакъв стил на игра, не може да му се отърче. Има едни дълги разигравания... Mm -hmm по хоризонтала, неща, които а, в някои мачове не са много удачни. Въпросът е, че няма план Б, според мен, чисто тактически. А, и това се видя, когато Левски. Но и кадрово, залезе... той и кадрово няма. А, и кадрово няма, да. План но затова, според мен, беше добре да има тактически а, някакъв друг ход, когато играеш срещу по-силните отбори. Видяхме Левски се изправи в поредица от мачове, срещу ЦЕСКА, срещу Лудогорят, срещу Черноморе. Които са в момента по-силни отбори, а по по-добре чисто тактически стоят, повече опит има в тях. И Когато там... казва Лошо за един Левски срещу ЦСКА, не ел за... Разбирате... за когато си говорихме, че няма визия изобщо, какво се случва в този отбор и какво това играе. Това пък как изглеждаше Левски срещу този ЦСКА, абсолютен резил. Нали? Това, че той не създаде нищо смислено цял матч. И сега очаквам да е малко по-добре все пак положението, да е по-открит мача, да е по-интересен. Mm -hmm. но, но пак... признавам, че не намирам така много. А, много добри оправдания за работата на Костов. При всички проблеми в клуба, все пак Левски на първо място трябва да вземе вратар, защото играе малко или много без вратар mm -hmm. много време. И всеки удар, който не е в центъра на вратата, общо е гол. И оттам нататък а, трябва. Много внимателно да се гърди и да се мисли а, нататък какво може да се случи, дали с този тренер, дали с някой друг. А, тежък ще е процеса, няма да има някакъв голям скок в близко бъдеще. Сега за този матч, който предстои, очаквам заради това, че вече е ЦСКА на Стамен Белчев, очаквам малко по-открита игра. Uh -huh. И от двата отбора очаквам ЦСКА да започне агресивно, това което според мен беше а, година ред проблема на ЦСКА. Един страхлив подход в дербитата, сега очаквам да е по-смел, uh -huh. няма какво да му се плашат на този Левски и а, няма да е никаква изненада ако ЦСКА пак победи, поне се надявам да е по-интересен матч. Само преди финално да дадем прогнози за, за дербито в, а, през уикенда, отново не да. знаме още кога е, а, да, за, да завършим темата. Левски каза, че трябва. според те, трябва да се вземе вратар. Това ли е решението, да, да се вземе един малко по-класен, ако трябва и чужестранен вратар, и един от двамата, Пламен Андреев или Иван Андонов да му бъде резерва? Да, и аз мисля, че... За да могат Това... да изградат някаква... М... То не може да, да, из... да изградат форма, но някакво самочувствие, малко да израснат и на, и на години, защото те, те са наистина малки все пак. Все да, още за за такъв сериозен пост. Знаем, че вратарите а, израстват и играят до много по-голяма възраст. Да. Така че според теб това е решението за вратарския пост, поне за момента. Според мен, да, и това е основното, ако иска Левски да е по-силен и по-стабилен отбор през следващия сезон. Естествено, тези вратари имат талант. Нали? Не е въпрос да бъдат отписвани. Но се видя, че Пламен на беше натоварен с излишно големи отговорности на някаква много крака. възраст, дори капитанската лента му дадах. Е, Изигра доста мачове, но е, от един момент нататък вече нямаше никакво развитие, ами напротив. И грешките се натрупаха, там, нали, естествено, идва една липса на увереност. Е, мисля, че при него ще е по-полезно да се изгражда покрай някой по-опитен вратар, да влиза, например, в някои мачове, в мачовете за купата, например, да пази. Той, както вече се наложи този mm -hmm. отдел. И... Просто по-постепенно да се налагат тези футболисти. Особено за вратари, както ти каза, те имат повече години пред себе си. Да. Карера и по-скоро ако бъдат натоварени с такива отговорности или както при Иван Андонов, изведнъж бъде хвърлен срещу ЦСКА. Безумно. някакъв дебют, да, това по-скоро им а, изиграва лоша шега. Това, това им прави лоша услуга. Това не е налагане на млади футболисти. А, Кое, което да им помогне по някакъв начин, което да помогне на отбора или, или което да доведе до изграждането на някакъв. Това е измиване отбора. на ръце и, да. и глупаво, наистина глупаво треньорско решение. Което, да. което не беше обяснено, между другото. Да, да, не беше обяснено с това кой е. Той поне пое отговорност, каза, че е негово решение. Mm -hmm. Костов. Но просто не го обясни защо. Но, но да, то се е стигна до него. така и не се обясни защо. Знаем, че Пламен Андреев не е в добра форма. Но това, да това се спише беше... още едно момче. Да, на... да, uh, за това, за да запазиш друго, не мисля, че е решение. Да, и то за Андрея славата форма не е от вчера или от последните матчове, че изведнъж да го да решиш точно за този мач да го смениш. Uh, така че наистина uh, странно и. Доста неприятно и за двамата вратари. На фона на това, ти имаш ли идея кой ще пази срещу себе Защото аз нямам. Да, да, и аз вече uh, не смея даже да прогнозирам такова нещо, а пък това може би е най-важната прогноза, която трябва да направим за мача. Uh, все пак очаквам Пламен на Древ да излезе този път. Предполагам, да. Да няма да допусне най-съща грешка. Да, да. Предполагам, че той ще излезе, да получи шанс. Uh, и пак да кажем, не, че Иван Андонов се справи толкова зле в онова Древ. Напротив, да. спаси няколко важни положения. И съм сигурен, че и сега, и Сандрев може да направи някои добри изяви. Просто в момента нормална да им липсва увереност и това пак може да доведе до грешки, които могат да се избегнат при едно по-правилно по налагане на младите футболисти. Добре, накрая прогноза. Прогнозата. Аз казвам 2 на един за ЦСКА. Вземи прогнозата. Добре, аз тогава ще мина малко по-оптимистично. Два на два го давам с важни намеси на Пламен на Андреев и да, да, спаси, да спаси трети гол. Дано, дано. И това е оптимистично, защото при два на два ще бъде интересен матч, със сигурност. Добре, нека така да завършим. Благодарим ви, че ни гледахте и ни очаквайте отново след седмица, когато ще имаме и изненадващо трето попълнение.